Мили мои, предстои най-светлия християнски празник. Около него има, разбира се, и много традиции. Сядане на една красива трапеза, чукане с боядисани яйца. Багрянето на яйцата е едно от най-приятните неща в семейството, особено за децата. Знаете, че всеки си има свой фамилен начин. Едни боядисват по един начин, други рисуват, четвърти с по някакъв начин ги изписват, лепят, слагат листенца. Сега обаче светлето е на едно място, на което ще ни покаже в аванс, да сме готови за четвъртък или в събота. Един много стар начин за боядисване на яйца и много интересен. Дайте да гледаме. Светле, здравей! Здравейте от Велинградския исторически музей, където се съхранява най-голямата колекция от писани яйца в България, традиционно тук за региона, но и не само. Елена, която е майстор на писаните яйца, вече започна. След малко ще ни покаже и на нас, сега на децата, които, между другото, преди малко направиха своите яйца. Ще се върнем към Елена след малко. Преди това обаче Георги Куманов, който е етнограф и уредник на музея, ще ни разкаже малко повече за колекцията, колко яйца наброява и какво може да се види, защото те не са само от България. Да, тази е най-голямата колекция сред музеите в България. Над 2500 яйца сме съхранили в нея, като част от тях са от Европа и от Америка, а пък по-голямата част, разбира се, от България. Тук в самата експозиция се показани около 700 експоната, които представят тази техника в България, в различните райони на България. Те са само 2-3 всъщност. Тук в района на Велинград, в района на Ихтиман Костенец и в Етрополе. Двата вида са доста лесно разпознаваеми и ние, слава Богу, имаме от тях представени в експозицията. Освен това имате обаче и от цяла Европа, както каза ти. Какво е специфичното за тях? Това, което е интересното в Европа, е многоцветната техника, която достига своя връх в Украйна. Там те успяват да нанесат 7 цвята. В момента ние виждаме начина, по който се отцветява в България. Това е с 4 цвята, нанасене последователно един след друг и след това вече последния с боядисването. Днес имате гости 40 деца на различни възрасти. Интересно ли им е? Занимават ли се? Имат ли търпение да направят цяло яйце? Разбира се, това е може би най-вълнуващия момент, когато всеки един от тях опитва и изработва свое великденско яйце. Разбира се, това е не само за днес. През целия този период преди Великден ние имаме многобройни гости, които се докосват до тази традиция и смело мога да кажа, я продължават. Хубаво е, че има приемственост. Наистина. Деца, харесва ли ви на вас? Да! Сега се пренасям към Елена, която пък, както казах, е майстор и която помага с яйцата. Трудно ли е човек да изпише едно яйце, ако никога преди това не го е правил? Еми, бих казала, че е трудно. За първи път, когато почнеш да пишеш, е малко трудно, но човек, като има желание, всичко се постига. Ти, между другото, откакто сме тук, трябваше, нали, в ефир да почнем да ги рисуваме, обаче то те влече, не можеш да спреш и вече почти 2 яйца за някъде половин час изписа. Да, да, вече това е с напредване. Какво е специфично за велинградските писани яйца? Какво е по-специфично при тях? Ами, велинградските писани яйца доста колоритни, бих казала. При нас разликата е, че се изписват, нали, повече флорални мотиви, като цветя, като клончета от... примерно, ето тук мога да покажа, това е един много стар модел, ягодки. Така му казват ягодките. Това пък е българска бродерия. Не само, че трябва да се изшие с конци, а може и да се изпише с восък. Може ли да ни покажеш малко повече как ги правиш? Това е специалният инструмент. Това е така наречената писалка. Дървена дръжка и ето тук ви показвам моята стара писалка. Тя е на около 50 години. Това е била писалката на баба ми. Ти от нея ли си наследила тази традиция? Тя ли те е учила? Нейният баща е писал яйца. Тя не и аз през поколение. По някаква случайност го наследих. Това е дървена писалка. Дръжката е направена от люляк, а пък самия писец е направен от сребърна паричка. Така са ги правили на времето. Среброто пречиства.
и добър проводник на топлината, тъй като ние ще работиме с топлина, нагряваме и пишеме. С тази няма. Вече има и електрически, обаче ти предпочиташ и традиционните. В принцип си предпочитам традиционното писане. Нали? Тя пак е на принципа електрическата на дървената. Но сега ще пишеме с... Восъка, който е пчелен восък, се поставя отзад в униката. Ето, пчелен восък, само че отцветен, за да може да не личи. Нали, слагаме тук в олейчето. Нагряваме. Казахме флорални мотиви. Какво друго може да се изрисува? Флорални мотиви може да се изрисуват. Примерно, ето тук едно като шишарчица. Това е също автентичен модел за каменица. Там го има. Нали, разработен пак в малко по-различен вариант от мене. Доста неща. Въображението трябва да работи на човек. Но аз по принцип си спазвам някакви шарки, лично, които на мене си ми харесват. От български бродери, от дантелите, от чипровските килими. Като шивици стават. Аз искам само да питам Георги, от кога, знае ли се от кога датира тази традиция? Ами, данните, които археолозите ни предоставят, отвеждат нейното начало към 12 век. Тоест, тя е свързана с християнството и с традицията, която явно тези народи от Централна, Източна и Югоизточна Европа имат и носят в себе си. Така че тя се разпространява и аз много се радвам, че България заема достойно място сред тези народи на Европа. Също много се радвам и ви оставям така, като аз самата ще пробвам. Чувам, да. Искам да попитам, тук проверявам и в интернет, но не мога да намеря и си говорим. Тези яйца, които е грехота после човек да ги щупи и е хубаво да останат, както и в музея се съхраняват. Как се съхраняват? Изважда ли се първо съдържанието на яйцето? Пробиват ли се дупчици и да останат или така или не? Остават си целите сварени без... Сега ще попитам Елена. Как се съхраняват яйцата? Знам, че тук имаш едни, които са празни, но пък има и такива, които са сварени и яйцето е останало. Кой е най-добрият вариант да се съхрани? Защото общо заето е грехота май да се счупат на Великден, така че хората си ги съхраняват. Нали, има една поговорка. Гледате като писано яйце, така че не трябва да се чупат писаните яйца. Те не са за чукане, те са за украса. Еми, съхраняват се. Ето, аз имам примерно от годините яйца пълни. След като не се счупи, то си остава и съхва вътре. Просто трябва да е хубаво твърдо сварено. Да, твърдо сварено и така, но за сега, за по-голяма сигурност, вече ги източваме, за да няма проблеми. Благодаря ти. Ако имате въпроси, оставаме на разположение. Ако не, аз също ще пробвам тази техника, защото мисля тази година да направим малко по-различни яйца. Пробвай, Светле, много интересно изглежда наистина. Като Фаберже яйцата. Направо даже по-красиви. Виж, обаче толкова пипкава работа, много бавно, трудно. Внимателно. Това е за художници като Юли, като Ефи. Ах, си! Представяме се такъв космонавт на яйце. Ние сме в стандартите, Криси. Ти си авангард на художник. Аз съм авангард, да. Четвъртък или събота всеки ще си направи яйца, както си го едисват, предполагам, по семейните традиции, но не е лошо да се пробва и по този начин. Едва ли имат хората такова уречено, могат и с малка чечица или с клечка такава за зъби внимателно да си изпишат яйца. Сега виждаме една реклама и веднага след това... О, имаме много готини неща днес. Wait a minute.